Здравейте хора, съм Shadow и започваме нова поредица на Майнкрафт. Тя се казва оцеляване и сега за малко излизам. Бъгавия телефон. Започваме нова поредица. Тя се казва оцеляване. И аз съм започнал и реших да правя клип на нея вече, защото се реших за клип. Скинаме нов. Това се развих се достатъчно, че да си позволя да правя клип. Затова започвам да правя. Ние сме в една горичка и сме върху честромами и тук в честрома не съм много богачен, съм такова и съм това. Долу в къщичката печица, надяхнем, тук имаше печица. Няма да съм разчевил. Да ви кажа, долу има, развих се и то добре и съм много тъп. Ама нищо. Ще ви покажа, има спаунер. Не спаунер, по-скоро не спаунер. От нея мине с вакчетата. И бъдна в Майнкрафта, че да ви покажа заровя го, да ви покажа спауна. Съм го пипал, честно намерих лапис и много неща, обаче още не съм го пипал. Изхвърлях кирките, които намерих. Беше много мъчно за тях, обаче трябваше да се го направя. Това е горичка. Започва да живее живота. Толкова е красива и красивата къща. И преди бяло види букучен от гравел, такива неща. И се направих после къща, когато се развих повече и така. Когато се развих, направих си къщата, позволих си и честрум, позволих си печка и така нататък. И 3 легла си позволих просто, защото не ми се чакаш да някой да влиза в сървъра и затова си позволих тези неща. И няма да ви покажа в този епизод. Ще правя епизоди. Ще се поредица. Всеки ден ще има по един клип. Всеки ден. Но някой не може да няма, защото съм на училище и така нататък. Аз не ме интересува така неща. И че направим едно върховно нещо. Ще се самоубием. Не искам, защото когато се самоубивам, трябва да започвам левелите отново. Това ми харесва, че започвам левелите отново. Защото вече не умирам. Имам хубава броня. Нямам гащи, едното и се прилича с едно гащи. Направих това от първоначално, после чорапките, които не струват, ама и накрая каската. Остават ми не просто панталони. Обаче нямам за тях достатъчно неща. Сега търся коне. Намерил съм само 2 за сега. Бил съм ги. И крава съм бил
Малко съм болен, ама нищо. Козете съм също важни. Бием ги, те ми дават месо. Което на мен трябва. Тук се разхвърлям, аз се обичам да се разхвърлям. Ето пак крава. 2 крави. И хора... Къде тук виждам? Хора, нищо ми да пише. Чуй ме, бе! Че е просто. Значи му обича и я забавя. Къде се спирам? Загораме, че това. И понякога много гаднявам. И това е гадно. Храната не свършва. И това е жестно. Този клип ще е около 10 минути или 15. Нещо такова ще бъде. И тук се ме да взема меса. Така. Някъде. Но се радвам за къщата ми. Иска да го бия на клип и затова сега го направих. И абонирайте за мене и защото аз черпя клип. се абонира за вас. Ще правим чаленджи и всичко ще правим. Но това време няма да правим. Но знам, че има и знам, че успеем да направим с утре няколко чаленджа. 5-6, но ще ги снимаме и ще правим стрим на чаленджи. Стрим ще правим. Няма да е много дълъг, ще е 20-25 минути или нещо такова. Защото аз програмата не държи много минути. Честно да ви кажа. Държи около 100 минути, но на мен не ми се разкова. Един час да правя клип. Утре правим с Факър с Батком пък аз с Shadow. Да правим джин Заншка комар. Хора, утре ще правим чаленджите. На стрима да стане дълъг и ще... Престань 300 час. Преди 1 час да има, защото стримовете ми не струват за нещо. Боксайте. Но благодаря ви за абонатите. Имам 2. Като са на 10 абоната и ще направя ще направя това нещо, дето ви подарявам по неща. Ще изберем няколко хора в канала ми и ще ви дам, ще си стрелите Майнкрафт от Аптуит, ще ви направя Аптуит. И дано да стане. И тази пещера не съм влизал. Но все пак е малко безсмислено. Корека. Хора съм прави чаленджи. Хора. Който гледате, то скучен. Дразниш Марио. И баско слушай. И пише в коментар, ти е скучен. Хора, не е скучен, ама изобщо аз правя клип за бабата, нали? За лавлеви. Правя клипове за... Защото е кеф. Аз искам да ви забавлявам. Yes.
Добре, не може да ви забавлява. Много странна ли е? Мисля, че до тук ще приключа с този клип. Надявам се ви хареса. Ако е така, забележете се за мен, за Firehex, за Читан и за още няколко приятели. И скоро. Ето ви така разум.